Кръстата библиотека достигна до Видин, а литературният прочит на крайдунавския град стъпва върху един роман и двама владетели все независими видински царства. Повече ще разберем от пътуващия репортер на библиотеката Ирина Недева и екипът на Голямото четене. Пътуващата библиотека на Голямото четене започна своето пътешествие в цялата страна. От 10 ноември до 17 декември, всеки ден, точно в 12 часа, пътуващата библиотека ще спира пред Централната библиотека на вашия областен град. На празника са поканени всички, които обичат да четат и искат да споделят своите литературни предпочитания. Носете със себе си любима книга и я заменете с любимата книга на друг български читател. Напишете в нея своето послание, а при желание и адрес за кореспонденция. За повече информация посетете интернет сайта четене.bnt.bg. Видин не може без крепостта Вида, като основен исторически символ на града, събиращ всички легенди. Да видим дали можем да го използваме и като литературна следа, по която да направим нашия прочит на града. Ако другаде литературата пресъздава история, тук покрай толкова легенди историята е литература. В житието на Ромил Бдински от 14 век градът е наречен доблестен и преславен. Очевидно добро място и за Теодосий Търновски, основатели на исихазма, който се замонашава близо до Видин. Крепостта Баба Вида е възникнала в далечния 3 или 5 век. Началото и се губи в вековете. За крепостта Баба Вида има много легенди. Най-известната от тях е за трите сестри Вида, Кула и Гънза. Владетел Видински имал 3 дъщери. На едната дъщеря дал владението Кула, на другата местността Гъмзово и най-малката дъщеря останала в Видин, в крепостта, която след това носила нейното име и била наречена Баба Вида. Със сигурност Видин е добре укрепен. Единственият български град, подпрян от изток от Дунава, на запад от крепостни стени. Исторически Видин се оказва на няколко пъти център на самостойна територия. Затова от тук тръгват с цели 2 сюжета, свързани с независими владетели. Владетели от цепници. Иван Срацимир основава тук своето царство, след като бил изведен от Велико Търново. Видинското царство е обхващало не само територията на Видин и Видинска област, а голяма територия до Белград. Същото е било след това с другия отцепник Осман Пазвантоглу. Осман Пазвантоглу е османският владетел, който през 1794 отцепва Видин от централната власт на Високата порта. Провъзгласява се за независим владетел, организира своя армия, сече монети, строи сгради, като кръстатата казарма. Една от тези градски сгради е и библиотеката до джамията. Осман Пазвантоглу обособява тази библиотека за своята майка. Има сведения, че тя е била християнка и е била достатъчно образована, за да се ползва от тази библиотека. И по описа, който Народна библиотека направи на книгите, става ясно, че много видински граждани, мусулмани, са дарявали средства и свои книги за изграждането на тази първа библиотека. Осман е и романен герой. Интересно дали летопис на смутното време на Вера Мутафчиева говори на видинчани днес повече от други романи. Да, тя е една чудесна и романизирана всъщност история на нашия град. За съжаление, вече сме много далече от това време и хората и младите хора четат други неща, но има си любители на историческото четиво, които естествено се връщат към тази прекрасна и чудесна книга. Романът на Вера Мутафчиева разрушава дълго употребявани политически митове за романтичния хайдутин, полуразбойник и полуреволюционер и за образа на турците. Портретът на турци и на българи е неедностранчив, а и животът и до днес е такъв, без резките очертания на кръст и на полумесец, нееднозначен, като знака върху минарето на джамията, построена от видинския Осман Пазвантоглу със символа сърце. Хьодерлин нарича Дунава метафизиката на Европа. Тръгваме си от Видин, мястото, където започва Дунавска България, обратно към центъра на страната. В 12 ще бъдем в Плевен. Дългото пътуване на Голямото четене продължава.